Той сте Денди. Той ще дойде. Ето го. За втори път ще го виждам. Ана. Дъртак. Ана. На 6-то ниво. О, маничък. Маничък. Махай се. Ана. Help me. Той сте Денди ще ме загони. Ана, майко. Той сте Денди го видях за втори път. Айде бе, помахай се, човек. Човек. Къш. Аз съм по-бърза от тебе, защото съм скоклива. Айде ме, махай се. Да. Човек. Дъртак. На 6-то ниво двете. Ооо. Грозен. Ама сладък. Ще го предизвикам. Сега ще го предизвикам със своето той. Ана.